Здравейте! Искам да поговорим за една книга, която през 2015 година ми направи силно впечатление. Тя всъщност и тогава излезе, доколкото си спомням. И ще говорим за книгата, защото и авторката е при нас, Здравка Евтимова. Ще говорим за книгата «Една и съща река». Защо една и съща река? Защо можем да се изкъпим в тази река няколко пъти и тя да е една и съща? Винаги в моето съзнание нашите дни са река и нито една секунда от тази река, нито едно камъче по нейното дъно не е еднакво с другото, нито един час не е еднакъв с мислите, които сме изпитали през един друг час. И може би за това много дълго търсих заглавие за книгата. Имаше друго заглавие, тя Сара. След това имаше голямото синьо. И накрая остана река, една и съща река. Винаги съм обичала река. Аз съм от Перник, живея до брега на Струма. И за мен Струма е символ на живота и надеждата. Тук в началото е записано, че никога не влизаме два пъти в една и съща река. Това е мисъл на Хераклит, перефраза на Сенека. Всъщност обаче, тъй като историята, която разказва книгата, е едно парче земя някъде около Радомир, тъй като видях селата, които са споменати в книгата, че съществуват на географската карта. Значи, вземаме, че всичко, което се случва тук е реално, в един реален свят, с едни герои, бих казал, виртуални, които са, може би са само в твоето съзнание, но така изградени, че всъщност, вървейки по пътя, мислейки за книгата, аз имах чувството, че те са около мене. Тъй като за един час ни няма да разкажем цялата книга, пък и няма да я разберат, само така бих казал няколко думи за нея, че ти разказваш за три сестри, около които се случват събитията в едно старо село. Да, нали? Старо село. И които са толкова силни и вярващи в това, което искат да свършат, може би интуитивно някой от тях, а някой чисто волево, че всъщност успяват да победят и да покажат колко е силен духа на един обикновен човек. Или не съм прав? Когато пиша, той обикновено по нощите, като всичко около мен е заспало, когато обучението на колите в Перник е заглъхнало, когато не съм на работа и не пътувам с влак, тогава изглежда животът е може би най-истински и може би само тогава, и се надявам да бъде така, в писането успявам да помогна на хората, които имат нужда от помощ. Моето огромно желание е родовете, които пиша, да направят хората по-щастливи, да ги направят по-силни. Знам, че смелостта е едно качество, което обикновено ни води към, може би, личен успех. Защото когато си смел и си същевременно слаб, по-силния, по-нагъл, по-нахален, по-груб. Но се надявам с тая книга да добавя към смелостта в сърцата на всеки и по този начин хората да победят поне в съзнанието си наглостта, безпардонността. И когато в съзнанието я победят, тогава по-лесно и в действителност ще я победят. Ти го каза много добре, но според мен аз трябваше да кажа, че пишеш за хора необразовани, които може би стоят на най-низкото стъпало на социалната стълба, бедни, неграмотни, не искащи нищо друго от живота, освен обаче свобода.
Те се борят за своята свобода, за своята, каквато и да е тя, може би вяра или пък някаква, някаква цел, която е много интимна, може би, за всеки от тях. И тя обаче иска да съхрани любовта. Всичките ти герои, освен може би Яков, даже и той според мен, всички се стремят единствено да бъдат обичани и да обичат. Това така го усетих. Защото, но борейки се, те успяват, успяваш да разкажеш една чудесна картина, в която аз страдам с героите, живея с тях и се радвам, че накрая побеждават. Въпреки, че моя вътрешен художествен свят ми се струва, че не трябваше да е точно такъв финал. Но побеждават, малко трудно да се каже, че побеждават. Моя стремеж е бил, може би това да се чувства така любовта да побеждава или да се стремят към любов, или нискообразовани хора. Това са хора, които аз обичам. В моето съзнание хората с връзките винаги има кой да ги измъкне от батаците, от кашите, които са забъркали. Тия хора нямат никакви връзки. Такива хора са хората, които аз не обичам. Да. И не бих си хабила нито минута от времето за такива хора. Освен, може би, да изразя своето много черно отношение към тях. Докато хората, които са в тази книга, са много близки до сърцето ми, защото съм била много често в тяхното положение. Тоест, това са хора, на които никой няма да вдигне телефона и да каже: той е мой човек, вземи го този човек, или измъкни го, или той не е виновен, когато той е виновен. Затова такива хора. Но въпреки, че те живеете в една много силно замърсена социална среда, всеки от тях, на всяко едно, всяко едно действие, може би много литературно говоря, е чисто. То е изпълнено с един морал, за който постоянно си мислим, че сме го загубили. Много моралните са героите, независимо какво вършат и как го вършат. Даже за мен циганите, които крадат, те са може би най-красивата картинка в историята. Аз съм била учител в едно циганско училище и организирахме една пиеска. Децата така хубаво играха, техните родители бяха там. И като гледаха колко талантливо, колко светло играт тия малки хлопета, те викаха: учителке, кажи какво ти трябва, че ти го открадна. Не трябва да се краде. Не трябва да се краде. Те викаха: ние нас ни краднат, ние тех, че ги краднаме. Не е това, аз казвам. Аз съм тук, за да се избегне тази мисъл. Да. Човек с като работи, ето виждате, аз накрада, пък какво? Накрада и съм жива. Вика ми: ти си глупава, затова е така. Обаче, вика, и глупави хора трябва да има, за да учат нашите деца. Е, такива работи да изиграват, да играят такива пиеси. Мисълта ми е, че моето дълбоко убеждение, да, злото е много силно, наглостта, арогантността са много силни. Но винаги в човека, дори и в най-арогантния, остава някакъв стремеж към това той да бъде разбран, той да бъде оценен. Аз винаги си задавам въпроса: защо този човек е станал толкова нагъл? Дори когато ме мачка, викам: този път защо е толкова проклет сега? Аз съм убедена, че винаги има едно нещо добро, което ще запази човечеството. Защото доброто ще спаси света. Добрината. Знам, че изглежда може би много наивно това да го казвам, но всеки един се стреми да намери човек, който да му влезе в положението, да го разбере, да потърси мотива. Надявам се да съм намерила такова нещо в сърцата на героите си, и не само, в хората, които срещам всеки ден. Да се отнеса с едно уважение към човека, който срещам. Било то той да е простик, било той да ми е, да е висшестоящ, било той човек да е такъв съвсем непознат. И знам, че не ключът ми, разстоянието между човешките сърца, най-краткото разстояние между човешките сърца, това е почтеността. Тоест, ти не го лъжиш. Да. Ти като не го лъжиш,
Какъв ще да е той, той го оценява това. И той, и тя. Да, кажи ми. Искам да кажа по повод това, което каза за моралните герои в романа на Здравка наистина. Това е, наистина, това е така. Аз когато четох романа, буквално отъждествявах една от героините, Люба беше, с книгите, където, нали, с книгите, ежедневно, ежечасно, е затворена, без самочувствие, без осъзнатост за красотата, която носи, в буквалния смисъл, да не говорим за душевната. Аз имам такива познати ученици. Невероятно, особено на момиче, на което подарих също книгата на Здравка. Понеже как казваш, да. Има ги. Тази книга записки от гърба на тетрадката. А това е друго нещо, да. А това са стиховите в това на твоето... Да. А и за клуба, ако може да се вмъкна, да. Искам да кажа, че... Ето Вали, книжката, литературна къща, да. Добрич, литературен сборник, на клуба. На клуба по творческо писане. Да. Тук има наистина едни златни зранца. Изключително огромно. Много. До вечера ще кажем. Ще ги чуем. Защото разбрах, книги. Има една изненада за тебе до вечера. Да. Исках да ти попитам, може би несъзнателно, пък може би съзнателно, защо циганката се нарича Марица, другата се наричаше Арда, още една река имаше, сега в момента не мога да се сетя. Да. Как сама ли го реши или пък просто то си дойде някак естествено, въпреки че Струма беше присъхнала през цялото време на романа. За мен реката е винаги била символ на живот и самата моя мечта е била да имам три дъщери да ги кръста на реки. Така. Това е било моя неосъществена мечта, аз имам двама сина и дъщеря, но дъщеря ми не се казва с име на река. И това е една такава болка, която носи и може би затова хората в тази книга, героите, се наричат с имена на реки. И аз имам и разкази с жени, които се наричат реки. Това е една мечта и тя никога не си отива от мен. Надявам се тази реката да заведе героите към нещо добро, към едни добри брегове. Но важното е брега, човек, който има в душата си, т.е. това да е бряг, бряг твърд, който не се отнася, който е по-силен от пороищата, а именно това стойче. Да е... Да, това да е съзнанието, което човек носи за собствената си цялост, за собствената си устойчивост. Романът ти е цялостен, обаче постоянно съм си представил, че така, групирани героите са едни фрагменти, които се движат в това социално пространство. Ето Славка с мъжа си, тя е един фрагмент, който има история предишна и очакваш, че нещо е нататък. А това нещо, което е нататък, всъщност тя го разказва, че как мъжа е бил влюбен в учителката. По същия начин Сара също си има Сара също е един фрагмент с минало и бъдеще. Киро и Люба и да. Този и Давид са също един фрагмент. И Пирина също с Яков и с Камен. Камен ли беше сина? А не, Камен беше бащата, а пък сина беше, как се казваше, какво правих, на тази аптекарката. Калчо и Пирина, да. Където откъс е много красив. Това име Калин, не Калчо и специално името да. Калчо. Не знам защо, просто обикновено, когато пиша, той, както се казва, винаги нощен, тогава аз ги виждам героите и ние знам имената. Само си го описвам и си му описвам само една буква. И после името, което обичам, то да. Отива без да го мисля. Да. Сложи ли някое лошо име, в смисъл име, което не го обичам, просто не ми върви, не мога да пиша, спираме и край. А аз ти виждам героя, знам го как изглежда, просто не че го знам, но просто той си идва. Сложи ли му това име, той не е този човек. И бяга. С енергията си идва или пък без нея спираш? Да, както каза, да, може да са фрагментарни, може да са фрагменти, но животът всъщност е една мозайка от фрагменти. И може би тук е нашата
роля, тези фрагменти да ги споим в едно цяло, за да можем да оцелем. Повечето казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, тефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint. Artprint. Заповядайте в Piano Bar Melody в хотел България в Добрич. Piano Bar Melody ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Piano Bar Melody – вашето място за забавление. Резервирайте сега! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Да поговорим малко за езика в романа. А всъщност той е за това е литературен език и в разказите, и в другите романи почти той е един. За това как ти по твой особен начин махаш границите в еднозначността на думата и тя получава една многозначност и може да я слагаш навсякъде до друга. Ти не разказваш, думите не ги поставяш редово в логиката на изречението, да речем, а така ги поставяш, че асоциативно искаш да ме накараш и ме караш да усетя на къде отива мисълта ти или какво вършат героите или какво аз мисля в момента. Това би могло да се нарече метафоричност, но не точно метафоричност, защото в поезията е носи едно друго пространство ти дава поезията. Докато при тебе логиката е желязна, впечатляваща при това поставяне на думите и същевременно обогатява самата дума. Макар че не ти зададох въпрос, ако имаш, кажи нещо. Не знам как се получава това. Може би това е защото нощта винаги е едно различно време, което носи една не магия, а носи нещо, което е неконтролируемо, не може да бъде подчинено и то си влиза без да го търсиш. И аз като го чета, викам, къде ли е сега под това надошло на ума? Да. Може би това е, защото през деня аз работя много строго, превеждам, където работя с термини. И тогава, когато пиша, аз съм изключително, единствено тогава съм свободна. И тогава термините ме напускат за моя огромна радост. И тогава една не свобода, това състояние не можеш да го опишеш. То е едно нещо, като че да се гмурнеш дълбоко, усещаш, че водата отгоре те натиска и ще пръснеш, ще пукнеш, ако не излезеш нагоре. Но долу ти е толкова интересно, че викаш, нека да пукне, искам още тук да седя. И тогава си толкова свободен и може би думите усещат, че си свободни и сами се подреждат. Моята роля е никаква друга. Да. Аз бих те успорила, да. Сашо, по повод тази метафоричност, която като че ли не смееш да назовеш, че е такава. Това е за мен абсолютна метафорика на изказа. Невероятна. Просто аз, честно казано, повече обичам да чета поезия, но текстовете на Здравка са единствените, които не ме остават. Почна ли нещо, трябва да го свърша. Толкова влича и толкова силни образи и метафорични има, че дори моите деца, които пишат от клуба, пишат поезия предимно, също страшно са
умаяни от твоята проза, четем ги и улавяйки съответното изречение, метафора, те го вече перифразират и тръгват техните поетични текстове. Тя е един поет в прозата и аз не случайно днес те питах дали не си писала някога стихове. Ти си поетеса. Ти просто поетеса, която е объркала в жанра. Аз оспорвам твоето мнение. Добре, какво? Защото метафората в поезията, тя не създава някак... Тя създава духовно пространство, в което може да се загубиш даже. А тук тя ти създава плътта, материята, по която екрана. Тя ти създава екрана. Затова точно не е метафора да, за мен. Да, по-насочена, така, по-предразполагаща нататък. Затова точно фон, ли, не да е метафора. Метафора. Но хубавото и прекрасното, нали, чудесното е, че те даже не се усещат. Вървиш, четеш, влизаш в пространство, излизаш от романа, обръщаш се, целият свят е там, а никъде не ти е направило впечатление, че тя го е казала, например, тялото му беше огромно като ров. Нали нещо беше... Точно това ми прави впечатление. Прави, и моите впечатление, текстове са надраскани. Не те дразни, ти го разбираш. Не, обогатяваме. Ти виждаш направо на екрана тялото. Да. Затова казвам, че не точно, за мен не е точно метафора. Назови го тогава. Не знам. Не. Това е, може би, пак казвам от чувството, че когато си със слаб топът и тогава си най-свободен. Най-свободен ти, тогава не си длъжен да използваш термин, който термин не може да бъде заместен с никой друг. А това е моята работа, с която аз изкарвам хляба. Да реда термин един до друг, да бъде максимално точно, да не може един предлог да се премести, без да се промени значението. Това е моята служебна ангажираност. Да. Докато с такова нетърпение чакам да имам час свободен, за да може е така, не знам метафора ли какво ли, обаче то си върви. Красиво е. Аз нито съм виновна, нито го мисля, нито го разсъждавам, нито го планирам. Това е абсолютно честно, защото там ми е... Хоби е много слаба дума, защото хобито, нали, то все пак е ограничено. Там си ти истинска. Не знам какво съм. Просто седиш и си го работиш и ти е така едно много, много хубаво. И то въобще няма и пари не ти носи, разбира се. А пък това още повече те кара да си свободен. Не го правиш за пари. Не го правиш за да хвалиш някого или да плюеш някого. Не го правиш под диктовка на някого. Правиш го е така, защото иначе си бъдеш един абсолютен смачкан и не знам колко квадрат. Квадрат е добре, защото все пак е стабилно нещо. Ти пак е нещо много по-добро. А така това като го направиш и се чувстваш, че някак си ти е добре. Някак си ти е добре. Като го направиш. И не знаеш, после като го прочетеш, викаш ти ли го прави, друг ли го прави. Даже е така права. Направям го и го зарязвам, за да видя после какво е. Станало ли, не е ли. Но има гарантия на 2 месеца. Не го пипам. Направям го и го зарязвам. Което ми е правило лоши ги, защото някой път ми се разваля лаптопа и не знам какво е станало. Ако ми убиеш, не мога да го направя пак. Това е абсурд. Всеки знае, който прави, да. Не съм само аз. И ти знаеш. Да, и тя знае. С нашия опит все пак. И моя, аз. Разбира се, че когато направиш нещо и когато го правиш, си може би най-възхитеният човек. Защото и при мен е така. Когато усещам, че ми върви, а пък то дали ще стане за другите, дали ще го харесат или няма да го харесат, но когато ми върви и виждам как извира само и се пише, тогава е най-прекрасният миг. И поне, да. И поне да. 3 дни летиш. И летиш, това да. Това вътрешно удовлетворение, че е станало нещо. Тук е да направя една малка скоба. Исках да те попитам. Вчера видях в един въпросник. Следният въпрос. Вие конфиденциален ли сте? Конфиденциален смисъл? Да. Дали умея да пася тайна? Да, и се хванах за главата. Това е официален въпросник за хора, които работят някъде или пък ще работят някъде, им задават този въпрос. За мен това е убийство на български език. За мен. А толкова много летящи думи връхлитат тука, да. От запад, от изток, от север, от юг,
И ние ги поемаме и им се радваме, без даже да ги разбираме. Какво е твоето мнение? То е ясно, за мен конфиденциален ли сте, може, тя може да се ползва. Но точно в този смисъл, защо? Не е формулирано, може би, по-добре. Умеете ли да... Пазите да... професионална тайна? Да, или... Да. Сега, моето мнение сигурно няма да ви хареса, но съм за това, че пред един език нито може да бъдат издигнати стени, нито някакви граници. И нашия език се обогатява с чуждици, като същевременно и ние обогатяваме чуждите езици, колкото и малък като брой народ да сме. Но специално за мен, когато пиша на български, усещам всички тия хилядолетия, които са в развитието на нашия език. Тоест, например, той се пропъди от родния си град. Като кажеш пропъди и се опитвам да го преведа на английски, какво ще кажа? Знам да го кажа по три начина, но няма да запазя тая огромна болка за родното място. Затова най-удобно се чувствам в родния си език. Писала съм разкази на английски, знам значението на думата, но в разказите на английски остава само значението. Остава само тежестта на това значение. Докато на български се запазва аромата на всички тия години, които нашата страна, нашия език е минал, за да стигне до това ниво. Няма нищо страшно, че се промъкват и не се промъкват и ни притискат и чужди думи. Нищо лошо не виждам, въпреки че много хора ще кажат, тая е предател. Не, не съм. Ние приемаме тези думи, вкарваме ги в нашите граматични системи, вкарваме ги в нашето съзнание и им даваме български привкус. А след като ти вземеш нещо и го направиш българско, значи ти си по-богат от тая дума, която си взял. Ти си я превърнал, ти си я усвоил. Така че моето мнение е противно на много други хора, че езика ни обеднява. Не, той не обеднява, не, той не става по-малко силен, по-малко внушителен, по-малко експресивен с това, че приема. Той е гостоприемен език, същевременно и много богат, много силен и способен да преосмисли, да сложи своя отпечатък върху една чуждица. И съм убедена, че този процес да, но, не е опасен за нас. Дано ти да си права, но мен ми се струва, че прилича на оная сварка, която си сложила много пера по тялото, за да изглежда красива. Ма тя си сложила пера, които са чуди, а ние взимаме думата и я вкарваме в нашето кръвообращение и превръщаме... А лошото е, че не е точно... Аз не оспорвам, както казва тя, една английска дума има едно английско значение, има 10 думи за него, да речем, за бедняк или не знам, ти ще кажеш. Но... За думата хвърлям има да речем колко 8 синонима. 8. За пия, напивам се, къркам, 158 с различна степен на жаргонност. И предполагам, че не всички са английски, нали? Не. Но нека се замислим ние, българите, нямаме ли го? Имаме го и още как. Елате в една пернишка кръчма, където хората някои са се накъркали здраво с пернишката каменарка. Ами вие ще откриете повече от 158 думи. Да. Аз се нафърлях. Аз натрясках. Аз ритнах тук едно шише. Въобще, това е огромно предизвикателство за мен и едно огромно изпълнено с огромно удоволствие да отида, е така да седна, да се облека с едно по-старо полотенце, за да не ми обръщат внимание и да си говорят както си говорят на нашия пернишки диалект. И в съзнанието си да се опитам да го преведа на английски, защото това ми е работата и специалността. И да знаете колко щастлива се чувствам, като умея на пернишкия жаргон да намеря английско съответствие. Тогава се чувствам, все едно се раждам отново. И в никакъв случай не смятам, че нашия език е беден. И в никакъв случай не смятам, че нашия език се губи, приемайки нещо от чуждите езици, не само от английския. Приемайки от всички тия летящи думи, идвайки в България. Понякога четеш изречения, които не ги разбирам. Аз ги чета, да речем, във вестника и не ги разбирам. Толкова чуждици и толкова... Не мога. Не съм съгласен. Не съм съгласен с теб. Това беше мода, която постепенно отмира. Постепенно отмира. Вече се иска и в критическия материал, и в аналитичния особено, да бъде казано, особено в добрия,
да бъде казано така, че да бъде недвусмислено. От друга страна съм обучена и мога да кажа нещо, специално в когато става дума и в така професионална кореспонденция, мога да кажа нещо по четири начина, като има една градация на задължителност. Като четеш нещо и го кажеш по такъв начин, че да бъде недвусмислено, то може да бъде убийствено и може да съкруши нечия репутация просто с три изречения. Ти три изречения могат да бъдат казани отново, три изречения, така че това да звучи като леко смъмряне, а от друга страна може да бъде казано така, че да бъде не само препоръка, но препоръка, която крие възхищение. Така че един факт може да бъде представен, зависи от това какви модални глаголи ще избереш. Да. Това мога да го правя. Но много бягам от него и затова обичам да чета книги и затова обичам да, като пиша, да съм свободна и да не съм длъжна да правя нещо убийствено или да го правя под назвачество или не знам как. Да бъде направено по един начин, какъвто е, каквато е болката. Нали, всеки има различна представа за щастието. За един това е колко жени ще вкарат в леглото си, за друг каква ще е банковата му сметка, за трети как ще се хвали си му къде е завършил. Но болката е еднаква. Болката, като те заболи нещо, и мене не боли така, и другия го боли така. Там всички сме равни пред нея. И затова според мен... Да, болката е еднаква за всички. Няма значение. Мене боли така, и в Великобритания боли така, и в бряг на слоновата кост я боли така, и ромката я боли така. Затова се прекланям пред нея и затова искам, ми се ще, най-много и се моля, това, което напиша да има силата на болката, но и щадящото лекарство за болката. Тоест и средството за преодоляване на тази болка. Да. И затова смятам, че вече наистина идва времето на майсторите. Всички, които нещо ни боли, отиваме при добрия лекар. Като искаме да ни оправят колата, отиваме при добрия техник. Да. Като искаме да ни стане добре на душата, отиваме при добрия човек, добрия писател. Като старците умират в края на света, твоята книга. Така че и на Генка Петрова книжката, която аз представих преди да се роди моята дъщеричка в Перник, моята внучка в Перник, пардон, аз трябва толкова обичам, който дъщеря ме разбира. Но всеки търси нещо красиво и го търси при майстора, който може да му даде. Ами точно такова време може би наближава, както казваш, това е дошло времето, защото вече разбрахме колко... Ние сме велики, ние сме гениални. Да щупим картоните, които от всякъде се появиха и да покажем действителността така, каквато е. Да има майстори, да има хора, които да вярват в тях. И не само да вярват, да ги търсят. Да ги търсят, да. Ти ги търсиш. Нали? Ако, да речем, детенцето вдигне както... Нали, дигне 39 градуса и се чудиш какво да правиш, ти тичаш при този, на който вярваш, който е добър, който се е доказал. Ако ти се счупи лаптопа, не ходиш при всеки, който се хвали колко е добър. Да, отиваш при този, който ще го направи. Ако искаш да прочетеш нещо хубаво, ти си имаш любим писател. Тук, да, тук си напълно правил, може би аз неправилно се изразих, но отиваш вече, независимо колко ще струва. Вече ти си разбрал, че всъщност стойността не е точно само в това да вземеш нещо ефтено, а стойността е да вземеш нещо качествено. Да вземеш нещо качествено, да. А пък добрия майстор, че даде, майстор и щедър човек. Да, винаги. И ще даде и качество. Той и щедър човек. Така че аз какво съм, тъй като финансово не мога да се оплача, плащам си сметките, но не съм богат човек. И хората, нали, които пишат, знам, че да преведеш един роман струва може би от български на английски, слава Бога, аз това си го правя сама с моите книги и успявам заради това да го пращам навън книгите си. В тая светлина искам да кажа, че когато се праща, който е пращал, знае, че редакторът на университетско издание в Великобритания, САЩ, Канада. Той, ако види повече от две, за това говорихме, ако види повече от две грешки, било то пропусната запетая се брои за много груба грешка, неправилно употребен идиом, както, например, има отрънта на глоб, не може да е отрънна на шипка. Да. И ти кажеш, употребиш неправилно или неправилно употребено глаголно време. Ако има повече от две грешки на страница, редакторът хвърля това, което сте му изпратили. Той казва, аз не съм образователна институция. Така че мисълта ми беше именно за това, че днес
който осъзнае, че сега е момента да печели, да печели съзнание, да печели с умение, а не с размахване на байрак. Според мен той човек наистина, наистина изгражда за себе си една добра пътека. Може би тук, Здравки, искам да кажа няколко думи за всъщност какво представлява писателя Здравка Евтимова. Здравка Евтимова има 4 романа издадени и 4 сборника с разкази. Така. Да. Здравка Евтимова е превеждана, може да погледнете на корицата на последната страница на книгата, в Щатите, нейни разкази и романи в Великобритания, в Израел, в Канада, в Гърция, в Италия, в Китай и наскоро някъде четох, ама в Сърбия ли излезе? Сега в Сърбия предстои да излезе. Роман или? Романа Четвъртък. Да, Романа Четвъртък. Превеждане, силно казвам, защото аз сама си превеждам нещата. Да, но... И това е, откривам в България много талантливи хора и това, което ги спира е, че много е скъп превода. Да се преведе една такава книга, ако човек тръгне да си плаща, нали, ще му вземат сигурно 10 000 лева, които човека ги няма по никакъв начин. Да, абсолютно. А той ще ги даде, да речем. Но дали ще е преведено добре? Дали ще е добре? Аз имам доверие на един човек в България, на който бих казала да, ето, да и това е Анжела Родел. Сега, сигурно имам блестящи други преводачи, да. Но бидейки аз самата преводач, не съм търсила и не съм работила. Така че това е изключително скъп, много скъп труд. И човека, който пише, той едва ли е богат, той не само, че едва ли той не е, той не може да си отдели такива суми. Затова говорихме за щедростта на майсторите. Аз като имам някой приятел и като го прочета и ми настръхне косата от него, толкова е хубаво, например, тогава правя такива подаръци, превеждаме или стихотворение като подарък за рождения ден на човека, или кратък разказ. Разбира се, толкова съм отрупана, че не мога да хвана да преведа нещо дълго. Това е... И през цялото време ме боли, че аз не мога да го направя. Че аз не мога да го направя физически. А той човек не само, че заслужава, той отгоре 10 пъти заслужава. И това е болката ми, че има толкова много талантливи хора в България, включително седящите от двете ми страни. Хора. Така, да, бе, сега. Това е две страници А4, превод на Мое Хайко. Обаче до там стигнаха нещата. Да. Когато бях редактор за България на списанието Мюз в САЩ, тогава бях с такива преводи, бях представила много български писатели, неща, които много са ми харесали. Mm-hmm. Но аз просто не мога физически да... Да, ясно. Трябва да има деня 50 часа, а той няма. И продължава да бъде моя голяма болка, че срещам непрекъснато красиви неща. Красиви неща, които не съм в състояние да поема превода. А не само, че заслужават, те са императивно да бъдат, те е задължително да бъдат преведени. И мисля, че можем даже да завършим, че ти си един от добрите български преводачи и си с много... Имаш тук в творческата справка, си се превела... Превела е повече от 25 романа от английски, американски и канадски автори на български език. Превежда произведения на български писатели на английски език. Това беше в миналото, сега вече просто... Значи това си го направила. Да. А пък да не говорим за награди, защото не мога да ги прочета всичките, но национални и международни. Наградите са нещо, което едва ли ме плъзни, нито го считам за нещо толкова голямо. То все пак е... Значи единственото, което помага е за тия награди, е, че човек като види такава награда, става дума извън България, като види награда, която е особено българска награда, да, но и навън, да. Като види и те търсят,
и казват, може ли да ми изпратите неща ваши. Както е така се случи, сега имам покана от две места, от Мириан Котин, която е собственик на едно издание в САЩ, тя иска разказ, а пък за Mexican Literary Review, за Мексико, което излиза на английски, ми искат разказ и кратко интервю, което аз още нямам време да седна да го направя. Но ето това е, че то навън отваря врати. За мен обаче те нямат абсолютно, казвам с две ръце на сърцето, нямат никакво значение. Честно го казвам, това е, двете ми ръце са на сърцето. Единственото хубаво нещо е... Че все пак изпитваш някаква радост. Не говорим за наградите. Най-добрата награда е когато човек прочете нещо и ти пише. Той разказ ми хареса и е така ми хареса. Това ми е много по-добро. Наградата, знам, той има журита, има така натиски, не знам си какви си. Да сме живи и здрави, да получават хората и да получаваме, но това не е определящото. Нито ще ме накара да спра да пиша, нито ще ме накара да продължа. Просто е нещо извън мене, както например, както е за какво. Например, то си вали сняг. Дали съм навън по снега, дали вътре, да, има значение, но нито ще възпра, нито ще го стопля. От новината на една от големите новини около тебе и твоето творчество от 2015 година, това, че в Дания разказват и Кръг от картица, влизат учебните програми. Това е страхотно. Така. Не ме топли, нали, особено много се зарадвах, защото сега ще ходя до Дания, но то ще е за два дни. Но важното е, че все пак е взето без някой да се обади, без някой да каже, той е мой човек, обърни му внимание. Няма такова нещо, затова обичам точно тия хора, такива за които... И за такива пишеш. И за такива пишеш, защото никой не каже, той е мой човек, хайде тук да го назначите, или той е мой човек, пуснете му. Той е роман или тая книга. Тия хора, които никой не им помага, които сами с качествата си, с устойчивостта си или липсата на такава устойчивост живеят, те са моите хора. И аз съм техният човек, защото съм такъв човек и аз. И не искам. Смятам, че ако някой тръгне за мен да се обажда, той ще ме съсипе, защото аз няма да знам, че пробивът е мой. Да. Най-много ме радва това, че нещо излиза, защото никой не ме познава. Нито в щатите, нито където и да лези, изпращам си нещата, никой не звъни за мен. И когато той излезе, когато ми пише, аз си знам, аз го направих. Нито той е казал, я тая виж. Да. И затова хората, които са ми в душата, са такива. Никой за тях не се обажда. А пък аз искам да ги направя щастливи. Направиш ли един човек за 4 секунди щастлив, ти го правиш силен и той ще се бори за пробиви. Ето това ми е наградата. Човека да се бори за пробиви, ако аз му дам не зрънце надежда, защото е много, но му дам една прашинка такава светличка и той каже, да бе, той в тая книга го направиш, това да не съм пробвал. Точно така е. В тая книга твоите герои го правят. По техния си начин, по техния си възможен начин, но те го правят и стават силни. Благодаря. И аз много благодаря. Благодаря на Сашо Серафимов и на Генка Петрова за това, че са с мен и за това, че са ми приятели. Благодаря.